В любовта няма значение кой си и откъде идваш, а какво е сърцето ти. И вратата се отваря, когато стане чисто. Частицата на целият живот трепти в теб с цялата любвеобилност, но колко много желание, изкуство е нужно, за да прелее в свобода и мъдрост и да се отприщят вълните на екстаза. Когато срещнеш любовта, сърцето ти забива очестено, сякаш е намерило загубено парче от себе си. И в онзи миг на първото докосване разбираш, че е тя и няма да си тръгне. Две статуи на обич, слели се в деня на срещата. Мир и покой. Копнеш за обич привличани, парченца от голямата реалност, които са и целият живот. Търсещи спасение и отдих в другите и себе си, любовта ни къпе в своя благослов. Разделени от временният свят, протягаме ръце в мигове светулки на отдадена любов, откраднати от времето. Кратък миг на обич, спасение за душата, срещи през пространството, като две светещи слънца, оживели спомени наливат живота с доброта, слети в едно дихание, възпяващи живота. Съдбовна среща. Светът не може да сложи ръка на любовта. Властта на светлината и над лицата ни изгрява дъга. Царството на хармонията. Там, където е царството, дома на свободните души, на духовете светлина, там се ражда любовта в чистата й святост. Заедно в обичта ние сме опазени и силата е с нас, завинаги и неразделни, като птиците, създадени да славят любовта. Притихваме и светлината ни рисува с усмивка. Светът е щастлив и добър и свободен. Топлина и искреност в очите. Запяват птиците със сърцата ни. Мир и доброта, естествена, природна, протегнати ръце, отворени сърца. Грее радост в детските ти очи, капе като мед в душата. Дори тишината е любов, напълнена с доброта. Снегът навън гори и бял, и светещ като факел, а фенерите, подобно свещи, палят звездичките в мрака.
някой топли с дъха си дланите ми, звънна камбана над заспалият град, само обичта ни навън си остана. Всяка нощ изгрява над мене звезда, преляла песен в небето или звънна камбана, докоснал светлина. Сипе се снегът, като картина от приказка, галевно се стича по бузите, пред прагът ми, без да очаква добро, даром непринудено вълнува душата и снежни човеци от радост. Пеят медени камбани в утрото, с мълчани стоим в захлас, шейни изписани със щастие, бял път. Играят кончетата на двора, преплитат гриви, радват се на преспите. Хъл с буйна горичка от бук, дъб, бреза, върба и смърч, светло-зелен, пролетен, блестящо отражение на слънцето, и пътечки се вият по цялото му лице, крият се в тайните на неговите пазви. Звъни всяка капка върху покривите на сгушените къщички, чувство за покой и сигурност, семейство, гнездо и уют. Земята спи и сънува пролетни сънища, как танцуват над нея цветята, рояк птици се сгушват в малката горичка и свирят по струните на сърцето й, свирят и песните на децата, принасящи в дар радостта си. Снегът разстила килими от свежест, рисува форми ледът на асфалта, а аз исках да ти покажа колко е хубав зимния ден и на теб да го даря, и как звездиците нежни огряват прозорците на твоята стая и блесват в мрака елите на прага, а аз те целувам с песни. Кончета побягват по поля от сняг, лети по пътят младата луна и той блести, изгаря от любов. Звънчетата им весело се мятат, а ние двамата с тях, като в празник, белите следи ни водят и ни припомнят танците в мрака.